нашите малки зрители на телевизия Шумен. Днес отново е събота и вие сте пред екраните и с нетърпение съм сигурна, че очаквате нашето предаване. Нашата тема и идеята днеска е да си направим ето тази интересна опаковка на подаръка. Някои ще кажат много семпло и еднакво, но аз ще ви покажа как да си направите хартията днес. Не винаги имаме на разположение много цветна и хубава хартия, но винаги имаме един лист или нещо по-голямо, изчистен цвят, един тон и боички. С боички можем всички да рисуваме. Предлагам да започваме и да покажем стъпките. Нужните неща за днес. Един хубав голям лист. Сега, ако вашето подаръче е мъничко, може да подберете листа, да успее да завие подаръка, нали? Ако е една мъничка кутийка, един блоков лист ще ви бъде абсолютно достатъчен. Тъй като аз не знам все още какъв подарък ще опаковам и смятам да направя една много голяма хартия, която е 1 метър на 70 см, много е голяма. Дори и да ми остане, някой ден ще използвам отново. Хартията може да бъде най-тънката, тънка като казвам, тип амбалажна, тази е много светла. Има и кафява такава, също стои много красиво, може да опитвате. Сега, за момента голяма четка, една от големите, колкото е по-голям листа, голяма четка ни трябва. И в една палитра, и друг път сме показвали, сега отново ще покажа как си правим с нашите бои акварелни цветовете. Сега отново ще обясня на всички. Имаме чиста вода. Четките имат такъв хубав косъм, тези, които са за акварел. В момента, в който потопя четката, тя се напълва много с вода. И виждате, принасям вътре в палитрата количество. Друг път съм показала и с капкомер. Но ето, три четки има достатъчно количество вода. И ще си забъркам някои от цветовете. Примерно едно интересно синьо ще направя. Още едно. Мога в него да сложа, освен синьо, малко и черно. Да стане едно малко по-богато и не толкова изкрящо като цвят. Направете си количество цветове. Можете да опитате. Имаме едно картонче, върху което драскаме и виждаме долу-горе колко е наситен, цвета по-плътен ли е, по-прозрачен. И така си правим различни цветове. Вече след като сме изцапали водата, тук си измиваме четката, за да направим следващия цвят, който искаме, винаги имаме една чиста вода. От нея вземаме отново с четката или капкомер. Виждате, слагаме в палитрата. И ще си направим един още интересен цвят. Ето, примерно, тук едно розово леко ще го прехвърля. И ще си направя едно интересно розово. А то става, тъй като ние нямаме бяла боичка. Просто бялото винаги е водата. Колкото повече вода има, толкова цвета е по-прозрачен и по-светъл. Да видим какво се получава. И винаги, когато, виждате, разтваряме боичката, правим си я, избърсваме лекичко на ъгъла, виждате, на ръбчето, четката. Ето го, нашия цвят, розов, много светъл. Можем още малко да го засилим. Засилването какво значи с нашата терминология? Да добавим още малко цвят вътре. И отново си го пробваме. И така си правим различните цветове. Едната вода винаги не е чиста. От нея вземаме, за да си направим цветовете. Защо не вземаме от мръсната вода? От мръсната вода не вземаме, защото тук има всякакви цветове вече. И когато сложим и почнем да правим новия цвят, тя малко или много, новия цвят ще се замърси от това, което ние сме взели от мръсната вода. Идва следващия етап. Направили сме се, виждате, тук съм подготвила много цветове. Сега с голямата четка и с чистата вода ще намокря нашия лист. Махате боичките, вече не ни трябват, освен ако няма нужда да добавим малко по-силен тон. Тези от вас, които се страхуват да не изцапат нещо в къщи и листът е много голям като моя,
можете спокойно да отидете в банята на пода и в последствие много лесно ще се измие всичко. Виждате как намокрим сега само с чиста вода нашия лист, с голямата четка. Дори и леко да тече вода не е проблем. А тези от вас, които имат голяма маса, могат да постелят, една покривка нейлонова. След като добре намокрим листа, идва ред, може и с голямата четка, да размиете, просто сложете от вашите цветове, както искате, могат да бъдат като ленти, може леко да покапите. Не е нужно да покривате изцяло целия лист. Вие даже не знаете в коя част точно ще разположите в последствие подаръка. Но няма лошо да направите един хубав като цветен тип дъга, интересен десен на листа. Ако вашия подарък ще бъде за мама, тати или някой, който е по-възрастен, баба и знаете, че обича определени цветове, можете спокойно да нарисувате или да използвате само тези цветове. Примерно изцяло в зелена или гамата на есента, оранжево-червените цветове. Много красиво ще стане. Ако нещо не ви допадне някъде, не ви хареса, можете спокойно с лист хартия, без да разтърквате, просто леко да попиете и да отмахнете някой цвят. Винаги може в последствие още да се дорисува, да се добавят още цветове. Тъй като листа ми е голям, обхождам го, поглеждам го, мога да сложа още цветове. Можете да смените четките, да бъдат по-малки. Но колкото е по-малка четката, толкова по-трудно ще ви бъде, ако листа е голям. Там, където нарисувате листа, ще трябва да го оставите по-дълго време да изсъхне. Защото видяхте, че още в началото ние го намокрихме много. Така че много трудно ще ви бъде да го преместите и има вероятност, ако сте намокрили повече, да се скъса. Или ако е по-тъничък също. Така че така предвидете нещата, да го оставите, да може да изсъхва спокойно. В зависимост колко сте намокрили, могат и да му трябват и часове на съхнение. След като нарисуваме нашия лист и го оставим да изсъхне, ще има още една лека интересна краса, така да го кажем, или десен да се получи. Затова, моля, още в началото не е нужно целият лист да бъде покрит с бои. Нека да прозира на моменти и самата цветност на листа. Искам да ви покажа, че има една амбалажна хартия, дали ще е тази светлата като по-бяла, или ето тази кафявата е много хубава. Дори да е кафява като цвят, взех едно малко парченце, можете спокойно и на нея да нарисувате. Не е нужно да бъде, тъй като вие всички сте свикнали листа да е бял. Аз ви казвам, че много по-красиво става, ако вашия лист дори е кафяв. Виждате, интересно се получава и при него. Можете спокойно да намокрите цветове, да намокрите самата хартия и да нарисувате и дори да е и кафява амбалажната ви хартия. Хубаво е да оставите всяка една от тях да може да изсъхне добре. Малки зрители, казах ви, че дълго време ще ни трябва да изсъхне листа. Затова аз този, който го нарисувах, го преместих внимателно с помощта на оператора. Ако има проблеми, значи той е сгафил някъде. Пращаме му усмивки, а ние сме готови с
нашата хартия, която съм подготвила по-раничко и е изсъхнала, за да мога да ви покажа следващия етап. Ако обърнете внимание, виждате едно интересно квадратче тук, което се образува върху вече нарисуваната хартия. Ако завъртим, тук отдолу се вижда още едно. Примерно тук горе виждате едно малко кръгче. Ето тук едно квадратче. Сега ще ви покажа как да направим още малко по-цвет на нашата хартия. С помощта на тип нейлонче, целофанче, от стара подвързия също може да изрежете разни формички. Виждате, това е едно мое квадратче. Тук съм изрязала едно сърчице. Хайде да видим дали се вижда върху белия лист. Ей така ще сложа. Ето едно сърчице. Едно кръгче в различна големина. Ето го. Тази тип пластмасова. Може от стара подвързия, от нещо да вземете да се изрежете. Може от нейлонче също. Изрязвате си различни форми. Другото, което ще ни трябва е фломастер. Всички от вас знаете, всички рисувате, всеки от вас ползва фломастерите. И как продължаваме? Късаме си една малка хартийка. И тъй като не знаем изобщо къде ще попадне, как ще се аранжират нещата, първоначално ще сложим и ни малко по-големи, примерно тези квадрати, аз така съм решила. И в последствие, когато опаковаме подаръка, ще можем да добавим и ни по-малки детайли. Винаги избирайте контрастен цвят. Какво ще рече? В случая там, където примерно, ако искам да сложа този квадрат тук на розовата част, нещо по-тъмно от розовото и по-различно, примерно синьото ще изпъкне, жълтото няма да се вижда, нали? Червеното със сигурност. Така че нещо, което ще изпъква и ще се вижда. Слагаме примерно тук квадратчето, ще бъде, сме решили. Намазвам с фломастера краищата. Слагам да има, винаги мога да добавя още. След това решавам, че ще бъде тук задържан и с една хартийка изтеглям като лъчи навънка. Ето така, гледате да не размествате. Ако случайно не е стигнал достатъчно, ето виждате как изглежда, можем още малко да добавим примерно фломастер. За ето тази част. Ето едно квадратченце. Примерно решавам, че и тук на жълтото много хубаво ще изпъкне. Отново. И така правите с различните форми, които сте изрязали. И нека да бъдат с различна големина. Да не са толкова големи, защото има опасност в един момент, ако вашето подаръче е много малко, тази цялата красота, която сте направили, да не се вижда изобщо по подаръка, опаковката. Затова ще направя няколко по-големи, а останалите малките ще ги направим в последствие, след като опаковаме подаръка. Ето още едно квадратче. Мога в него да сложа едно по-малко, примерно сърце. Да го сложим, макар че удачно е преди това малко или много да прецените спрямо кутията, къде ще бъде разположена и да не се движите много в периферията, защото основната ви част е централната на хартията, а това ще бъде в страни. И това, което е наистина интересното, ще се изхвърли. Затова нека да се придвижваме ей тук по-в централната част. Примерно това ще го оставя за сега така. Едно сърчице, примерно червено тук ще сложа или ето тук. А затова в началото ви казах, не е нужно да насищате много цветовете, да бъдат тъмни, за да могат следващите неща, които да направим, да се виждат. Защото ако са много тъмни цветовете, изобщо това, което правим, няма да може да се вижда. И ето така, търкайки, издърпвайки настрани, ето едно сърце. Ще си направя още няколко и след това ще опаковаме нашия подарък. Не забравяйте за нашата рубрика «Вдъхновени от рошовата четка». Изпращайте ни на посочения имейл, който виждате в момента на екраните, вашите снимки,
от това, което сте направили, вдъхновени от нашето предаване, а ние с радост ще ги покажем в следващите епизоди. Предлагам в момента да видим няколко от тези снимки. И благодарим на нашите участници, които изпращат своите творби. За момент да спрем с направата на тези формички, да видим изобщо как ще се получи, в коя част ще бъде разположен нашия подарък и винаги после още можем да добавим, след като го опаковаме. Това е моята идея в момента на интересен десен за хартия, за да опаковате вашето подаръче. В зависимост колко е голямо, можете предварително да вземете подаръка и да прецените долу-горе хартията, която ви трябва. Защото ако направите дори и пък, ето друга идея, ако нямате голяма хартия, направете няколко блокови листа и можете да ги разположите интересно и да ги съедините, дори да нямате голяма хартия, като размер. Сега обръщам я или дори и така в лице, за да виждаме картинките. Ето тук са много интересни като цветност, дори и тук може и не сам. Не разполагаме средата. Много е хубаво. Впоследствие да си запазите, може да използвате отново. И ето така обгръщаме да видим докъде ни трябва. Виждаме, че ето до тук е нужно да се застъпят. Сега отбелязахме си, причупихме леко хартията и режем с ножица. Тези си ги запазваме. Някой ден можем да направим нещо интересно с тях. Сега отново проверяваме. Ето, виждате, достатъчно се загръщат двата края, а не да са и така да няма досек единия с другия, да не могат да се слепят. Другото, което е важно, обръщам към вас да видите, хубаво е поне до средата да стига. Айде, още малко ще поместим. Ето така, до средата на тази част на кутията, страничната. Същото нещо запазваме задържане и гледаме тук до средата. Ето, леко натиснах и причупих и ето това е излишно за мене. Виждам в момента. Ето това е моята хартия. Обръщаме вече.
и започваме самото опаковане. Срещаме двата края и сега можем да дигнем и да огледаме какво става с красотите. Ето тук сърцето, ето квадратчето, тук виждате едно друго сърце се появява много добре от централната горна част. Ето тук се появяват другите. Сега ние решаваме дали ще загърнем този край, другия. Вие преценявате кое ви харесва като десен. Всеки път ще се получи различно. Аз лепя с горещ силикон, а вие можете с тиксо, каквото имате. Слепило тези вашите обикновените няма да ви се получи. По-добре тиксо. Така, когато загръщаме двата края, хубаво проверяваме тук настрани докъде сме и от другата страна. Перфектно ще ни стигне. Наместваме си, хубаво опъваме, заглаждаме и лепим. Тези от вас, ако са намокрили прекалено много хартията и леко стои нагъгрена, също ще стои много като интересен ефект. Не се притеснявайте, че се е посмачкала. Ще видите, когато опаковате подаръка, колко интересно ще стои. Даже на моменти можете нарочно да я намачквате, за да видите, ето примерно, нарочно да я намачквате и ще видите колко интересно също стои. Затова, че имат много хубави цветове, сте използвали. Ако е прекалено много надолу, можете малко да махнете. Проверяваме. Ето тук е леко криво, можете малко да изрежете. Макар че в края то ще се скрие, изобщо няма да се вижда. Сега какво правим? Това е долната част. Ето това е лицето на подаръка. Ето как се падна и този, това синьото сърце. Надолу натискаме тази част. Тази прибираме нагоре леко, да се причупи. И ето тези ще бъдат отстрани. Оформяме, не бързаме. Сега леко ще натисна и ще обърна така, за да мога да имам стабилност. Същото нещо го правя и така. По-видимо е. Долната част прибирам, горната. И ето това са страниците отстрани. След като ги причупя и хубаво изтегля, ще ги залепя горещия силикон. Вече са готови, леко мога да надигна и да сложа, а вие ще използвате тиксо. Много е удобно, когато има стабилност и натискате, не отстрани да се мъчите. Затова обърнах подаръка. С кутия е много по-лесно. Казах още в началото, това е амбалажна хартия. Намира се по книжарниците. Една от най-евтините хартии, но пък е много ефектна и удобна за работа. Може да направите различни от нея неща. Ето това е. Виждате, тук залепихме. Това е дъното на нашия подарък. Ето това е горната част, лицето на нашия подарък. Сега можем спокойно, както ви казах още в началото, да добавим още малки такива детайли с тези изрязаните елементи. Било кръгче или нещо друго, тъй като вече виждаме къде е лицето на нашия подарък. Може и странично, оглеждаме и преценяваме. Ето още едно сърце. Може и тук малко да засилим. Отново, ако не се вижда толкова хубаво. Така, можем да сложим и други форми. Ето едно кръгче, примерно, ето тук. Може да се образува като едно слънце. Виждате ли? Все едно е някакъв залез. Затова още в началото, когато рисувате с боите, изобщо не дейте да се старайте да заприлича на нещо определено, на някакви форми. Нека се разлият спокойно цветовете и ще видите после колко интересни като изображения може да откриете да са се получили.
от това зависимост как се са разляли. Ето едно интересно слънце. Можем да го засилим малко с оранж. А може леко да ви размините два кръга. Много неща може да си поиграете, да направите, стига да имате време. Не бързайте, забавлявайте се. Ето го, примерно, нашето слънце. Сега поглеждаме нашия подарък. Винаги можете да слагате и много още, да го разработите, да сложите от тези елементи. Ето вижте едното квадратче, голямото, къде се е паднало във ъгъла. Интересно се е получило. Това е хубаво, че нашия подарък, освен че има горна част, лице, нали, което посреща нашия приятел, който ще му го подариме, ако се загледа, той може да открие много интересни и други форми. Мисля да не прекаляваме. И сега идва най-последния момент да завържим една панделка. И евентуално от тези остатъци, които имаме от хартия, можем да направим, ето виждате тук, една малка картичка и да надпишете на нея вашето пожелание. Спрямо цветовете, които сме използвали, можем да изберем интересна панделка или приятела, който обича определени цветове, може да харесате нещо. Слагате, аз съм се спряла тук на два цвята, слагам и ще преценя коя ми стои интересно и добре. Ми мисля, че тази с лилавата може спокойно да се получи страхотно. Как измерваме панделка? Малко е трудно за тези, които за пръв път правят. Примерно как хващам аз. Имате много дълга пандела. Хващате края, примерно, и правите една обиколка. И хващате тук. После правите още една обиколка в обратна посока. Нали? Ето така. Това значи, че ще може да обиколите подаръка. И в едната част, и в другата. И вече ето това тук, тези двете остават за панделка, която да висне. Хубаво е да има по-дълго. Правим първо една обиколка. Хващаме панделата. Една обиколка. И от тук, както сме натиснали, правим още една обиколка. И пак натискаме с пръчето. Това е, за да измерите. След като сме измерили панделката, сгъваме на две. И средната част я разполагаме примерно средата. Ако искате, може да бъде малко по-надолу. Зависимо с какъв десен или какво се е оформило, нали, ако искате да запазите това да се вижда като слънце, да не минава през него, малко по-надолу. Слагаме и обръщаме обратно. Двата края ги разминаваме. В момента, в който се разминат, ги кръстосваме. Хубаво, внимателно. Опъваме, кръстосваме и обръщаме настрани. Ето ги отново. Един срещу друг. Срещаме ги и ги обръщаме настрани. Това, което не стои добре, го наместваме. Опъваме през цялото време, държейки. И си връщаме горе. И тук ще направя, ако искате да е по-централно, в момента опъвам панделките, аз искам да дойда по в тази част. Ако искате да е централно, това прихващане просто го слагате в центъра или в другия край. И винаги може да се връщате, докато не го завършите. Ето така странично леко се оправят. И завързваме. Ключ, панделка. Едно завързване. Вижте как слагам пръстчето си и държа. Ако не можете сами, някой ще ви помогне. През цялото време опъвате панделката, да не се разпусне, да не се отхлаби. И ето, което ви казах, как да увиснат настрани панделки. Казахме, че можем да направим едно като картичка, нещо мъничко такче. Примерно от тая хартия, която ни е останала, да си харесаме интересен десен. Да отрежем с някаква неправилна форма. Първо си изрязваме нещо мъничко. Харесваме си някакви цветове. Може да бъде в правоъгълниче, може като някакво облаче. Слагаме на зелено, да видим дали ни харесва, синьо. Избираме си цветовете. Аз ще го сложа на синьо. Сега приблизително ще си отрежа едно картонче. Ще го залепя и в последствие ще отрежа.
Може, ако е рожден ден, да напишете пожелание, ако е имен ден или просто изненада. Правя една дупчица, ако вие нямате, примерно с какво, може лекичко с перфоратор, с... или даже да залепите панделката, не е нужно да и с дупка. И ще вържа с някакъв друг интересен цвят, може да е и виолетовото, може да е и друг цвят. Тъй като е много цвет на опаковката, аз реших, че ще добавя и синьо. Можете някакви топченца на края на панделката да нанижите. Вие решавате. Може ето така да се подпъхне. Обръщате, много лесно се обръща. И да напишете пожеланието, когато решите. А може преди това да го напишете и след това да завършите. Всеки от вас, спрямо времето, с което разполага, ще процедира. Сега, ето тая панделка не е никак лоша, дълга, мога и леко да я скъся. Винаги съм казвала, че панделките е хубаво леко да ги обгорим с запалка, за да не се разнищват. Ако сте много малки, не боравите с запалките. Ето това беше нашата идея за днес. Да си направите интересна опаковка, да опаковате вашия подарък. Най-сложното беше да порисувате, ако е дете не обича да рисува. Когато нарисувахме нашия интересен лист, който се получи, ние можем да опаковаме подаръци различни. Това беше темата, ние се забавлявахме. Отново бяхме в ателие Белисимо Арт, а аз, Надя, обещавам следващия път да ви изненадам с още интересни предложения. Забавлявайте се, останете с предаванията на телевизия Шумен и до нови срещи! А тези от вас, които са изтървали днешното предаване, можете в неделя да гледате повторението. Слънчев и усмихнат ден! До нови срещи!